Мраката означава твоето сърце. Но когато позволиш на Исус да влезе в живота ти, когато казваш, дай Исус, ела, някой казва, аз съм грешен, аз съм недостоен. Нима от мене може да стане нещо. Да, може да стане нещо. Бог може да направи авторитетен човек от тебе. И забележи какво казва. И Симеон оттегли лагата си към дълбокото и хвърли мрежите си за улов. Кога хвърли мрежите си за улов, Петър? Когато Бог му каза. Когато Бог каза, хвърли мрежите. Знаете ли, ние често пътя правим неща уж за Господа, но без да е Бог там. Казвам ги от личен опит. Не може Бог да разбере втория за това, което искаш. Винаги църквата трябва да се допитва до Господа. Боже, това от тебе ли? Дали да го направя? Дали го направя? И днес Словото казва, можеш да успяваш, можеш да разкъсваш велики, можеш да събаряш крепости, можеш да разрушаваш проклятия, можеш да разрушаваш това, което се прави за градива човека. Но днес си буден ли си, братко? Днес буден ли си, сестро? Днес може ли да позволиш на Исус да влезе в живота ти и да ръководи живота ти? Защото Писанието казва, че колко са благословени носете на уния, които проповядват мир, защото ти не отиваш от твоето име, а отиваш от името на Исус Христос, който е победителя. И там, където Бог те изпраща, няма как да изгубиш. Защото нашия Бог е победител. И там, където те праща Бог, ти ще побеждаваш. Там, където те праща Бог, ти ще спечелиш. Защото Писанието казва, че ако Бог е с нас, кой ще против нас? Но важно е, брат, сестро, как стоиш пред Господа. Винаги съм казал на църквата, вместо да говориш за брат си, вместо да говориш за сестра си, говори Словото на Господа. Говори на Словото на Господа. Не дай да говориш за брат си, не дай да говориш за сестра си, не дай да говориш против никой друг. Защото днес живеем във време, знаете ли в кое? Пасторът го каза